С номер 12 на вратата Тодор Малинов. Номер 3 Анастас Робов. С номер 5 Иван Карайванов. Номер 8 Антон Белюков. Номер 9 Михаил Кисов. Номер 10 Даниел Кутев. Номер 11 Николай Тихомиров. Номер 14 Владимир Драмалиев. Номер 21 капитан на отбора Теодор Стефанов. Номер 27 Радослав Узунов. И с номер 29 Валентин Овчаров. Резерви. С номер 1 Горан Гръблев. Номер 2 Александър Чулчев. Номер 6 Любослав Петров. Номер 7 Христо Ковачев. Номер 17 Димитър Исаков. Номер 18 Радостин Самоилов. Номер 20 Борислав Сенецки. Номер 23 Атанас Соколов. Номер 24 Геннади Панджилов. Главен треньор Кириакос Георгиев. Физическа бригада, която ще ръководи днешната среща. Главен съдия Мустафа Шевкет от град Кърджали. Първи асистент съдия Юсуф Кара Али от град Кърджали. Втори асистент съдия Исмет Мусиин от град Крумовград. Четвърти съдия Андриан Киркиев от град Смолен. Дежурни бригад на Българския футболен съюз Стойчо Стоев от град Кърджали. Thank you.
Най-главно е да ви запознае с съставите на двата отбора. Гостите от Карнобат. С номер първи на вратата капитан на отбора Роман Лафенов. Номер трети Ясен Козаков. Номер четвърти Мартин Стоилов. Номер 22 Мустафа Мустафа. Номер 14 Митко Стойков. Номер 9 Габриел Енергиев. Номер 10 Ивайло Стойчев. Номер 21 Валентин Иванов. Номер 20 Иван Стоянов. Номер 18 Симеон Баев. И номер 17 Мартин Димитров. Родопа. С номер 12 на вратата Тодор Красимир Малинов. Номер 3 Атанас Робов. Номер 5 Иван Карайванов. Номер 8 Антон Белюков. Номер 9 Михаил Кисов. Номер 10 Даниел Кутев. Номер 11 Николай Тихомиров. Номер 14 Владимир Драмалиев. Номер 21 капитан на отбора Теодор Стефанов. Номер 27 Радослав Узунов. И номер 29 Валентин Овчаров. Съдийската бригада. Главен съдия Мустафа Шевкет. Първи асистент съдия Юсуф Караали. Втори асистент съдия Исмет Юсеин. Четвърти съдия Адриан Сюрджиев. Дежурен делегат на Българския футболен съюз Стойчо Стоев. Моля гражданите със ставане на крака и едноминутно мълчание да почетем паметта на поредния бивш футболист на Родопа, който се пресели в звездния отбор на Родопа.
център. На номер 8 Антон Банюков и родата повежда с 1-0. Thank you.
Михаил Кисел добавя второ попадение към актива на Родопа и Родопа повежда с 2-0. Аплодисменти за Ники Тихомиров, който се пребори и даде паса на Мишо. Thank you.
Стратон за номер 14 в отбора на Карнобат, Митко Стойков. Come on!
Thank you.
играване на Никола Кисел. 4-1. Жълт картон за номер 3 от отбора на Карнобат, Ясен Тузаков. Thank you.
Jesus.